дами и господа, моля, заповядайте в танцовия салон. По-живо, балът започва. Айде, по-живо, младите. Заповядайте. Мишка! Какво има Цилика? Не ми циликай. Аз само на 4 очи. Нито на 4. Мишел, ти се държи скандално. Как може да говорите така? Където и да се появя, аз предизвиквам смех и веселие. Аз съм най-популярната личност на приема. Ти просто си полудял. Кариш гостите, като че се намират заведени от рода на... Госпожо, колкото един човек е по-богат, толкова повече обича мущата. От дете съм израснал в тия заведения. Ти си позволяваш да сравняваш дворето ми с вариетето? Опазил ме Бог, най-малко имам намерение да обиждам вариетето. Защото там една девойка се държи така, както онази, която флиртува в момента с сина ви, още същата вечер ще е чупен. Ти си полудял. Това е годиницата на синът ми Едвин, контеса ща. Никак не мога да ви разбера. Силва ни била за вас, а тази върти опашка е точно за вашето семейство. Забранявам ти да си служиш подобни изрази. Но Цилика... Затвори си чекмеджето. Оде нека ти изрази. Мишел, направи така, че ети неща си да станат по-лети. Виждам какво повече може да се направи. Малко полуград, малко тишина, малко шампанско. Хайде, Мишел. Ох, Цилика, колкото и да ми се фукаш, ти си оставаш нашата Цилика. Едвин, Какво е, Мишел? височайшата ви майка иска на всяка цена да окачи на шията ви контеса щастие. Зная. А Силва? Силва ме е забравила вече. Толкова телеграми изпратих и на нито една не е отговорила. Може би сте сбъркали адреса. Да, Мишка, вярно съм сбъркал адреса. Тя предпочете да замине с граф Бони за Париж. Едвин, къде се ни изгуби? Искаш да поговоря с теб на мен. Мишка, остави ми сами и донеси шампанско. Слушам. Погледни ме в очите. Ох, любовна хипноза. Дамите от вариетето имат много поздрави. Вижте, те остави си тук. Едвин, и ти един несериозен човек. Но аз нямам никакви тайни неща с теб. И имаш, и аз искам да разбера всичко от тебе, щом като нашите са решили да ни женят. Да. Казваш го така, сякаш да ти извадили зъб. Не са ми вадили. Едвин, ние так сме приятели от детинство. Помниш ли как ми споделяха всичко? Защо криеш от мен? Кажи ми, обичаш ли още? Коя? Моля, заповядайте. Това е Силва. Мишка, нали? И къде е сега Силва? Нямам никаква представа. Париж. Мишел, свободен. Можеш да бъдеш напълно спокойна. За мен Силва вече не съществува. Забравих дори как изглежда. Извинете, и аз забравих. Току-що върнаха и днешната ви телеграма от Париж. Изглежда, че ти много неща забравяш, дори това, че изпращаш всяка вечер телеграми до Париж. Това е последната скъпа край. Кажи ми, хубаво ли е? Да не говорим повече за нея. Тази вечер ще обявим нашия Не, годеж готово. Едвин, за разлика от тебе, аз маничко те обичам. Но, И милостта за си. това, ако се омъжа, искам да бъдем щастлива. Щастие. Щастие има само в приказките, скъпа. Живот чудеса не става сам, Ome, това е край,
qué cosa más grande. Mi abuela está perdida, una cosa muy grande. Las cosas de la vida son cosas increíbles. Son cosas que tienen que... Негово превъзходителство граф Казимир Канчиано. Негово превъзходителство граф Бонифациус Канчиано със съпругата си графиня Канчиано. Стойте! Ще стане голям скандал. Ние ме поканете. Ама как? Ама вие наистина не се оженихте? Ами той Етин ще умре. Вярно ли, Мишка? Гледай, сега ще видите какво се радват. Сила много те моля, тук ти минаваш за моя жена. Значи все пак не сте женени. Това от една страна е добре, от друга страна много зле. Слушай, Мишка! Слушам. Силва иска на всяка цена да присъства на днешното тържество. И понеже няма друг изход, ще мине за жена на Боня. А вие? Стария княз Канчиано. Изключено. Не искам да се загубя мястото. Без него не се няма да остана. Ако Едвин се хвърли да ме души. Ако има някой, който след малко няма да бъде между живите, то това съм аз. Ваше височество, разрешете ми да ви представя граф Бонифациус Канчиано със съпругата си графиня Канчиано, току-що пристигнали от гарата. Къде са нашите мили гости? Тук сме. Граф Канчиано. О, Бонифац, как сте? Къде е вашата млада съпруга? Княже, толкова много съм чувала за вас. Бонифац! Мадам, Бонифац, аз съм ви сърдит. Да се ожените, без да ни предупредите. Бонифац! Това стана агресив внезапно. Дори самият аз разбрах в последния момент. Да. Всеки се е случвало. И сега сте така да се каже на сватбено пътешествие. Вояж дю нос. Аз не знам, че точно през носа ще ми излезе. Бонифац, а къде е баща ви? Тук е! Къде? Искам да прегърна моя стар боен другар граф Казимир. Заедно служихме в кавалерията. Толкова отдавна беше, че ако го видя, сигурно няма да го позная вече. Така ли? Татко, ела тогава! Казимир, приятелю мой, княже, приятелю мой! Казимире, колко си се променил. Ти беше един такъв нисичък, думбестичък, а с котарската униформа приличаше на пирографирано флоренце. Ако си прескочи напоследък, от храната е. Казимире, а я кажи ти, помниш ли парада? Татко постоянно разправя този парад. Страшен парад бил. Парад вирра. Лави наляво и надясно. Казимире, приятелю! Я разкажи, всички да чуят. Ти, как възседна коня? Ами как? Засили се и хоп на седлото! И от седлото хоп на земята! Забравил си! Татко напоследък много забравя. Вери, много. Търси кавалер за болка. Моето момиче, ела да ти представя нашите мили гости. Граф Казимир Канчиано старши, младши, графиня Канчиано, контеса Штанци. Целувам ви ръка. Защо Едвин те е оставил сама да търсиш кавалер за танца? Диктува по телефона някаква телеграма. Това е да имаш. На танц. Който има такава прелестна жена, не бива да танцува с друга. Много си любезна. Благодаря ви за комплимента. Просто невероятно. Графиня, прощавайте. Вече се познавам. Една вариатетна актриса от Париж. Да. Никой ме вземат за някаква си
вариететна артистка. Силно варе. Но ти да ми го казваш. Ама че тема за разговор на мен, занимава е възможно някаква певица или артистка да прилича на прелестната графиня Канчиано. Оди! Седи, приятелю! Седи! Ела да те прекарва! Ела всичко да се запозная с графиня Канчиано. Силва? Ето, че и капнете. Защо обясняваш, че непрекъснато ме вземат за някаква си вариететна артистка? Моля за извинение, графиньо. Мисля да ме оскърбя. Моля, не се притеснявайте. Да не вие сте най-добрият приятел на моя футбол. Боди! Честито, приятелю! Моля да отидем на ката! И те рибачи! Какво става, да ти непрекъснато се припознаваш? Да това е моят стар боен другар, граф Казимир Канчиано. Тък му припомня как падна от коня на един парад. Да, млади Мондров, на мене често са ми казвали, че приличам на някакъв стар будапещенски голейджия и автор на бездарни либрета. Моля за извинение, господине. Да не би да се припознаеш и в мен? Аз теб изобщо не съм те познавал. Дами и господа, да танцуваме! Графиньо? Ваше благородие? Щабът път на джерави, длъжен съм да действам по същия начин. Контесо! Така не би назад. Бери! Какво търсиш тук? Не ме питай. Минавам за баща на младия граф Канчиано. А ти за каква минаваш? За много висшето общество и пази се от стария князь, защото той познава бащата на Бони. Служили са в един ескадрон. Видяхте се рече. Трябва да ти кажа, че старият княз е напълно изкукуригъл. Как смееш? Ами ако не беше изкукуригъл, ти нямаше да бъдеш смян на това място. Има нещо вярно в това. И все пак, ти как така си стърси тук чак от Будапешта? Тихо, да не чуем оная стара вещица, че... За кого става дума? За княгинята! Искала да ожени един за неговата братовчетка Штафи, а един обича Силва. Нали ти беше в Будапешта, когато тя да минаваше за Париж? Филика. Но това момиче се замести достойно в вариетето. Нали се уговорихме? Княгиньо, него височество княза ви моли. Мишел? На кого говорите? Как на кого? На Цилика. Княза, нейния съпруг е Вика. Мишел, напръскайте този господин с вода и като се свести му кажете, че е изключено да смекчи сърцето на старата вещица. Чакай, о нещастнико! Защо не ми каза, че Цилика е княгинята? Господин Керекеш, вие сте последния, който все още не е разбрал това. Успокой се малко. Аз си дам да искам, моля се! Какво ще правим сега? Най-добре е да се обираме крушите. Силва, как ще ги остави Цилика? Фери, знаеш ли какво? А Цилика, ако не се съгласи Едвин и Силва да се оженят, ние ще издадем всъщност коя е тя. Да, после да стана на кука. И не сещай за това, че като съседа за тая клетва и мене му удря в кръста. Дявол да го вземе този мой кръст. Но за какво ме е вече на тези години? Наслъж. Иска да вървим. Измисли нещо! Не! Какво значи всичко това? Ето, не си там да се със своята невидна кръв! Не това! Въпросът е какво значи всичко това? Моля, не ме тръскай, така ще ме разгледаш! Господин! Добре, говори! Кога се оженихте? Гледай сега, каква тема за разговор съм мерил. Явно да ми кажи ти как с здравето, имаш ли промени в личния и в конския със... Сега това да се ожените! Защо се ожених с Силва? После почване до... Искам да кажа по сметка! Не би да допусна твоя жена за по сметка! И какво сега сега е съпруг, така ли? Да, се кълните! Колко пъти вече се кълна в църквата, по нашата любов, ето, потърниче
държи, само че за една чаша студена вода. Графиньо, не съм очаквал, че ще срещна при подобни обстоятелства. Вие може би сте очаквали да приема на сериозно комедията с подписването на брачния договор и да ви бъде вярна за огромна. За щастие, поканата за този ваш малък ми празник ми попадна точно на време. Но тази покана е отпечатана без мое знание. Само некролозите се отпечатат без знанието на потърпевшия. Аз ви чаках. Всеки ден пращах телеграми, които се връщаха без отговор. Сега разбирам защо вие вече сте била графиня Канчияно. Това може само да ви радва. Представете си какво би станало, ако се представи пред това аристократично общество като вариететната артистка Силва Вареко и поискате да изпълните задължението по-то. Щях да бъда най-щастливият човек на света. Моля, не се притеснявайте, аз само изпробвам фантазията ви, защото аз съм съпруга на Боби и нашият брак е щастлив. А последната вечер на вариетето беше като сън. Сън и нищо друго. Но най-хубавият сън в моя живот. Съзнаяваш
вярна като куче, на когото мога да мъркам като кот по кукмута му и на когото мога да живея като канарчи в клетка. И само виждаш! И кой искате да изяви добитъка от цялата зоологическа? Това ще направи един, като разбере, че това под годиницата му заради сила едва ли на би сега се мучи за щаси. Щаси си струва поля. Благодаря ти, Мишка, много стръмко задължен. Има един класически начин за изказване на благодарности. До сега се правите много опити да се измисли друг, но никой не успял. Извинявай, Мишка, бях ти нещо разсел. Нищо. Малко да иди насам. Седите си тук, щото трябва веднага ще ви извикам. Мишел! Графската игра ми каза, че... Защо ме гледате така? Искам да разбера, прав ли онзи младеж, който казва, че не е виждал по-ефирно създание от вас. Какви са тези глупости, Мишел? Как си позволяваш подобни неща? Впрочем, кой е този младеж? Ще ви кажа под най-строг секрет. Казва се граф Граф? Бонифацио Сканчиано. Значи той е младоженец. Като младоженец да не го изгазила мечка. Той каза, че заради вас може да отиде бос и пеш до Будапеща през пешката. Мишел! Бедното момче. Много. Той на мене не ми харесва. Оставете това на мене. Все ще се намери и за вас. Малко тишина, малко полубрак, малко шампанско. Мишел, ти преподобен случай ще ти отблагодаря. Сега е най-удобният. Мишел! Айде! Служители, не смущаваме вашите мамонисти блянове? Не ги смущавате. Вие сте най-прекрасното мамонице, което съм срещал в живота си. Защо говорите така? Защо говоря така? Ами защото се разпити сърцето и започвам да заеквам. Не искам да кажа това, искам да ви попитам как може да говори така един младоженец. Кой младоженец? Няма цял так младоженец. Те не могат да запомнят си младоженец. Особено като ме погледнете с тези сини очи. Първо очите ми не са сини и второ, ако научи вашата съпруга. Никаква съпруга не ме интересува. Ето я тя си. Помни! Развързала се обувката ми. Позволете, графиню. Това е едно от удоволствията на моята. Те са ми обувки на да обуя сега. Защо не обуваш с тип? Скъпа, как се забавляваш тази вечер? Ти си невероятно очарователна. Кажи ми ти нещо. Какво да ти кажа? Кажи ми нещо горещо. И таратон. Милостта си, тази вечер да ангажирам за всички там. Ама да види този танца! Те по-танцуваш с мен. Не искам да играя повече. Боми, миличе, още малко потърпи. Един път ти каза на птичката на работа и сега да не изтега, искаш да изгоди. Не, няма да играя повече. Лага, още малко търпение. След половин час ще бъдеш свободен, Боми, миличе. Усмихни се. О, щастливата млада двойка. Графиня, позволете да ви представя моята съпруга, графиня Канчана. Ние като че ли сме срещали някъде с вас. Изключено. Защо да е изключено? Не толкова много хора ме взеха за... Аз искам да бъда разговор с маменька. Сила, ти намеря да говори с маменька. Не кажи много поздрави от мен. Добре. Щастлива сте, нали? Да, много. Моят син се влюби в една дама от вариете. Може би не знаете какво е това вариете? Графиню. Аз също не знаех, докато не се наложи да отида и да го измъкна на сила оттам. А той беше луд по нея. И за да ги разделим, трябваше да наредим така, че да й предложат гастрол в Париж. Вие сте наредили. Нали знаете как стават тези работи. Но, ако се върне и продължи да упорства, ние сме
сме готови да уредим турне в Америка. Не вярвам да приеме. Да отиде в Америка? Вие не сте добре, мила. Не, нищо ми няма. Просто се поразвълнувах малко. Напразно, мила, напразно. С тази история вече е свършено. Тази вечер ще убедим официално годежа на моя син Едвин с контеса щати и край. Мишел, бързо, вода. Вода ли? Кой пи вода? На младата графиня стана лошо. Благодаря ви. Аз съм съвсем добре. Да не сте и казали нещо. Нищо особено. Казах ви само, че тази вечер ще убедим официалния годеж на Едвин с контеса щати. Как може да бъдете толкова безсърдечна? Слушай, лакей, как си позволяваш? Заслужаваш да ти изгоня безагълното. Няма нужда и сам ще си отида. Отдавна разбрах, че вашето заведение е твърде долнопробно за келнер от моя ран. Васпасе, той е с княгиня. Моля за извинение. Няма нужда да се извиняваш, Фери. Княгинята и Цилика не са едно и също лице. Какво ще кажеш на всичко това? Нищо няма да кажа. Само не мога да повярвам, че вие се противопоставите на любовта на вашия син с една актриса. Аз мисля, че нашата раздяла ви е направила по-мъдра. Тази раздяла е моето сърце. Раздялата е болезнена за онзи, който остава на перона Фери. А онзи, който маха с кърпичка от прозореца, бързо забравя. Вие си градирахте, мила моя. Отвен се на чардата. Вие се превърнахте в една най-обикновена княгиня. Обикновена! Но къде да видя, къде съм премал на маманичко? И аз ще ви отговоря, че този направо утре. Защо ми е забързан езика? Това, че ви е бързан езика, съвсем не ме смущава. Ако искате да знаете, това ваша заеква да ви прави по-симпатична. А пък аз заеквам, защото вие сте ми се симпатична. Сега ще ви разкрия една голяма тайна. Моята съпруга. Нека да не ви смущава. А мен ме смущава това, че тя също никак не ви смущава. Сега ще ви разкрия една голяма тайна. Обаче, обещава ли, че няма да казвате никого? От утре аз няма да имам съпруга! Вие ще убиете! Ето, че не трябваше да ви казвам. Не ме разбирате ли криво, моята съпруга не ми е съпруга. Значи, там сте изгодени. Не. Нищо не разбирам. Вашата съпруга е изгодена за друг? Не видя достатъчно, че пременичко ви обичам. Сега разбрах. Вие не обичате съпругата си и за това. Не, тя мен не обичам, аз не обичам. А впрочем, тя ме е жена с един мъж. Обичаме се като брат и сестра. Всичко, какви времена настанаха.
Изморена съм, искам да намеря съпруга си и да си върви. Мишка! Мишка, моля те, повикай го, Мишка. Силва, само една твоя дума и моят годеж няма да се състои. Не, Едвин, моля те, Силва, удишам те! Не. Какви времена станаха! Човек да няма доверие в най-добрият си приятел! Господине, аз съм на ваше разположение. Да, не искаш да я убиеш на дуел, за мой после спокойно да се чува с жена ми. Да беше се оправдаеш, да беше ми казал поне, че оптическа измама. Луни, разбеди се, не мога да живея без твоята жена. Добре, съгласен съм на всичко, само ми пусни. Да, не си съгласен. Да. Чуваш ли, Силва? Той е съгласен да се разведете. Бони, как не те знам, толкова ли лесно се отказваш от клетвата си, милича, как можеш, О, Бони? и ти имаш дързостта да ми говориш така, след като има прегръдния друг мъж. Нещастните, марш! Аз ти отивам, оправдавайте се. Да вървим при мама. При княгинята? И какво смяташ да й кажеш? Ще кажа, че обичам графиня Кънчияно и че не мога да живея без нея. Ако майка ти узнае, че аз съм Силва Варецко? Няма никакво значение. Важното, че сега си графиня Кънчияно и няма никакви пречки за нашето щастие. И все пак аз искам да знам. Ако майка ти разбере, че аз съм вариететната певица Силва Варецко. Не искам да мисля за това. Ти го знаваш много добре, майка ми. Тя никога не би се съгласила с подобно женитба. Този там искам да танцувам с тебе. Графиня, позволявате ли? Той се срамува от мен.
моля, бъдете свидетели на важно семейно събитие в дома на Липенсвайлерсхайм. Уважаеми и любезни гости, трябва да ви поднеса една радостна вест. Две сърца, които в най-ранна младост урят от живота на сърцето на моя син и сърцето на неговата любезна братовчетка Анастасия. Поздравявам ви! О, да. Гости ми малко и ти щасти, не съм свободен, рече аз, но друга ме рече съвсем, да съм стигнал. Аз мислех, че ти спомина, яка си поина край, но споменът ме чудина, сърцето ми така не знай. Аз съм наявен на прекрасен славен край, славен нашем Но какво ще каже за всичко това граф Пули? Ах, какво да кажа, изненадата за мен е страшна, но да се призная, от сърцето ми падна на голям камък. Значи, развеждаме се. Този развод няма да бъде труден. Нали, граф Поли? Нали, графиньо? Защото графинята не е никаква графиня и никога не е била съпруга на граф. Аз, Едвин Роналд Карл Мария княз фон Липенсвайлерсхайм, най-тържествено днес заявявам, че ще взема госпожица Силва Валеско за своя законна съпруга. И точно след 8 седмици с нея брак ще сключим пред Бога. Какво направи Едвин? Thank you.
Заповядайте. Същите марки, същите ложи, същата сцена. И дори същите картончета по масите, ангажиран от граф Канчано и писателя Ференц Кичнер Келехеш професор Мезикораре, що ги шаза. Ех, Мишка си знае работата. Така ще завърши моето либрето. Артистката се връща на сцената, а князът се връща при своите родители аристократи. Силва, не искаме да опреквам, но ти се държа като лоша оперетна героиня. Защо ще отиде? Не искаше да се оженя за теб? Не за мене, Тони, а за графиня Канчиано. Приятели, да отидем в гримьорната на Силва и изпием по чаша шампанско, както в доброто старо време. Момичета, ще се мре! Ще се женя! Но бъдете спокойни. Девойката, която съм избрал, прилича по нещичко на всяка една от вас. Тя има твоите коси, твоята усмивка и твоя темперамент. Аравенка! На царицата на Чардаша. Не ме интересува на каква е царица. Интересува ми дали моят син пак е идвал при нея. А Едвин изчезна безследно. Полкът му е на маневри, а Едвин го няма. От полка го търсят вкъщи, ние го търсиме в полка. И Аз съм сигурна, че Едвин е тук. Отговорете! Къде е гримьорната на тази авантюристка? Моля, гримьорната е там, където беше гримьорната на предишната царица на Чардаша. Не ме интересуват никакви царици на Чардаша. Покажете ми гримьорната. Моля, Мишка! заповядайте. Мишка, напоследък моята съпруга се чувства доста разстроена около случая с Едвин. Искам да направя нещо да я развлека. Какво ще ме посъветвате? Най-добре ще направите, ако поръчате оркестър да изсвири любимата ви песен. Да, Мишка, да. Но аз не зная коя е любимата и песен. Аз
Знае. Интересно откъде? Един лакей добър трябва да знае всичко, а един добър съпруг нищо. Мишка, изглежда аз съм наистина един много добър съпруг. Да. И за това сега искам да зарадвам съпругата си, като я изненадам с любимата им песен. Оригинална, нали? Изключително хрумване, просто няма. Моя княже, заповядайте в това си паре и наблюдавайте всичко много внимателно и секретно. Да, Мишка. Ах, Мишка. Не знам как да ви се отблагодаря. Толкова много направихте за мене. Ами то, откакто финикийците измислиха парите, не е проблем. Мишка, да, извинявай. Моля. Аз ще се правя дебата. Не. Целувате се заедно с момичетата веднъж. Не го да направя, като съм толкова симпатичен. При това момичета не бяха 10, а много по-малко. Тогава вървете и погледнете бройката си, я започва. Стаси, кажете ми, не ви ли харесвам поне мъничко тази вечер? Вече не. Стаси, подавайте ми, това бяха простанали целувки. Как мога да вярвам на човек, който има толкова черти? Но Стаси, наистина ми повярвайте, това бяха простални целувки. И кажи, че не мога да живея без него.
обичам и че не мога да живея без нея. Покойника ми каза да предам, че... Никъде го няма. Аз съм съкрушена. Фери, ти разбираш ли трагедията на една майка? Филика, не бива да говорите така. Те си обичат. Мишел! Донеси веднага нещо успокоително за княгинята! Успокоително, няма проблеми. Един момент. Маестро, музика на 14. Какво е това? Вижте, браво! Какво гениално хрумване! Филика, това е нашата песен. От време на която е царица на Чардаша. Не, Фери! Браво, Филика! Ти пак ми напомни за младостта! Че ако чуе Леополд, Майко, моля за вашата благословия. никога! Аз пък ти благославям. Леополд, ти с всичкия си! Какво ще каже ерцгерцогът, когато научи, че сме допуснали в дома си една певица от вариете? Ще кажеш същото, каквото би казал, ако разбереш, че певиците са две. Нищо не мога да разбера. Мон Дю, родът ми се разпада. Писано ми било да имам две царици на Чардаша в моя дом. Защото и твоята мила майчица, и тя е била подсъдия в това, как се казваше. Вариете! Маменька, деца, благославя ви. А ти, Цецилия, марш Леополд! при мене. Вашето пътешествие! Така отпълнително да ще хвалим последното увеличение в железниците! Фери! Фери!
подготвици тая трудна оперета. Вадьо, добре дошъл. Стори ли се, че един век се нямаш, като само 2 години? Ромеро. Винаги съм се предлагала пред таланта, очарованието и простотата на Виолета Шакалова.